Здравейте хора, вие сте за Noobsters и днес ще направим едно малко по-различно видео и то ще бъде в YouTube Studio, извинете. Ще видим как върви канала ни за сега. Канала ни, ако не се лъжа, е на около 1 месец. Имаме 107 минути време на гледане, имаме 130 показвания, за което много ви благодаря. Имаме 5 абоната повече за последния един месец, така ще видим сега повече. Показванията ни са 5. Показванията в реално време на публикувани видеоклипове на Кланчеста, който снимахме, ако не се лъжа, в събота го снимахме, имаме 3 показвания. В Night Witch от Silverchest, т.е. моето видео, имаме 2 показвания. Време на гледане, това го казахме така. Добре. Средна продължителност на показване е 49 секунди. Време на гледане от абонати. Ето това на мен лично много не ми харесва. Неабонираните хора имаш 63% от гледанията ни са на неабонирани хора, а 36% от абонирани. На тях им благодаря. И на хората, които ни гледат видеята, но не са се абонирали, моля ви, абонирайте се, защото много ни е нужно. Както ще ви кажа сега и по-късно на 15 абоната имаме турнамент. Така. И водещите ни видеоклипове за последните 28 дни са Fun HP Challenger, как се прави, имаме 18 гледания. Така. 18 минути са гледали. В Батък има 17 минути. В Chest Opening на камбата има 14 минути. А в The Real Day говорим за него, който е нашия рекордно видео, имаме 11 гледания. А на Кланчеста имаме 8 минути. 8 гледания. Така че, моля ви, абонирайте се. Така. Това не е интересно. Водещи думи. Така, водещи думи за търсене в YouTube. За да може да ни търсите, пишете да му. Така ще намерите канала ни. Така. Подробности за турнира. Гледайте задължително, имаме 47%. Подробности за двата лайва имаме 33%. Night Witch има 16%. Абонирайте се. Това много видео ли е? Добре, ще видим къде, защото аз лично не съм видял. И Батък има 2%. Така. Благодаря, че бяхте с нас и довиждане от мен. Вие бяхте за Noobsters.